Здравейте! Вие сте с православното християнско предаване Ортодокс. В днешното предаване ние ще ви запознаем какво е вярата в Бога, ще говорим за сурогатното майчинство и ще ви разкажем за първите ни стъпки в светата православна вяра. Бъдете здрави и Господ да е с вас! Днес ще говорим за това, кое е необходимо за спасението на душите ни. И това е вярата. Вярата е първото от условията, необходими за оправданието ни пред Бога. Тя е началото на спасението на човеците и основа на цялото оправдание. А без вяра не е възможно да се угоди Богу, защото по благодат сте спасени чрез вярата. А всичко, що не е от вяра, е грях, каза свети апостол Павел. Свети Климент, епископ римски, в едно от посланията си казва: оправдаваме се не сами със себе си и не чрез своята мъдрост, или разум, или благочестие, или дела, извършени от святост на сърцето, а чрез вярата, с която Вседържителят Бог от века е оправдал всички. Вярата не се състои само в това безусловно да се вярва, че с Божията благодат на вярващия в Христа са опростени греховете заради заслугите му, но оправдаващата вяра се състои в искреното приемане на всички истини на откровението, както ги преподава и разбира Вселенската съборна църква. Особено нужно е да се вярва, че има Бог, милосърден Отец и върховен съдия на всичко. А свети апостол Павел в своето послание до евреите казва: защото оне, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че Той съществува и награждава уния, които го търсят. Също е необходима вяра в таинствата на Пресветата Троица и въплъщенията й. Свети Йоан Богослов обръща внимание на това, какво е вечният живот. А вечен живот е това, да познава Тебе, единнаго и истиннаго Бога и пратени от Тебе и Исуса Христа. В книгата Деяния на светите апостоли, свети евангелист Лука казва, че под небето няма друго име на човеците дадено, чрез което да се спасим. Навсякъде нам, възлюбени, ни е нужда вяра. Свети Йоан Златоуст изтъква, че вярата е майка на всички блага и лек за спасение. Както змеят не пази нищо и когато самото му тяло разсичат на части, не се защитава много, за да запази главата, така и ти дай всичко, и имот, и тяло, и самата си душа, за да запазиш вярата. Защото вярата е и глава, и корен. Ако я запазиш, дори да загубиш всичко, пак ще го придобиеш с по-голяма слава. Нито едно дело не може да бъде извършено както трябва без благочестивата вяра в Христа. Човешките намерения в разсъжденията за доброто дело не се изпълняват без помощ свише. Свети Василий Велики отбелязва, че за извършването на добродетелта трябва да се съединят и човешкото усилие и помощта, идваща свише заради вярата. За истинската вяра говори и свети Йоан Лествичник. Той казва: онзи, който без да има истинска вяра извършва някои добри дела, той е подобен на човек, който загребва вода и я излива в продънен съд. Свети Макарий, митрополит Московски, когато говори за нашето съвремие, изтъква, че общество, състоящо се от хора без вяра в Бога и безсмъртието на душата, е почти като стадо диви зверове, макар и надарени с разум, които винаги са готови да терзаят и изтребват един друг. Вярата приближава човека до Бога и го усвоява за Бога. Тя ще представи човека пред Божието лице и ще го постави в последния ден от живота на този свят, в началото на вечния ден, отдясно на престола Божий, за вечно наслаждение в Бога, за вечно съцарствие с Бога. Вярата в Христа е живот. Хранещия се с вяра вкусва още по време на земното си странстване вечен живот, определен за праведниците след края на това странстване. Онзи, който признава, че има възможност без вяра в Христа да се спаси, се отрича от Христа и може без да знае да изпадне в тежкия грях
на богохулството. Всички добри, немощни човешки дела, нисхождали в ада, са заменени с едно могъщо добро дело. Вярата в Господа наш Иисус Христос, каза светител Игнатий Брънчанинов. Бойте се от отстъплението на вярата, като от начало на всички злини. Онзи, който вярва в Господа, непоклатим е като Сионската планина, пребъдва вовеки, казва преподобни Антоний Велики. Само вяра без добри дела не е достатъчна за спасението. На вярващия са необходими за оправдание още и добри дела. Видите ли, че човек се оправдава с дела, а не само с вяра. Здравейте! Бихме желали да ви обърнем внимание на един важен за всички нас проблем, а именно узаконяването на сурогатното майчинство у нас. От една страна, мъката на жените, нуждаещи се от сурогатно майчинство, е наистина дълбока и заслужава искрена и безрезервна съпричастност. От друга страна, тези жени, както и българското общество, не бива да бъдат залъгвани, като им се представя само розовата и красива страна. Считаме за изключително важно да ви запознаем с опасностите и рисковете от заместващото майчинство и защо като граждани сме изцяло против узаконяването на сурогатното майчинство у нас. Първо, при сурогатството се прекъсва силната естествена връзка между износващата сурогатната майка и детето. Отношенията дете-майка са най-ценните и важни отношения, които не могат да се уреждат посредством договор. Износването на плода не е само физиология, а незаменим контакт между малкия човек и майка му, изграждане на връзка, която продължава през целият живот. Второ, сурогатните майки нямат никакви права спрямо бебето. Ползващите се от заместващото майчинство съпрузи имат пълни права над сурогатната майка по време на бременността. При диагностициране на увреждане или болест на детето могат да възникнат сериозни проблеми. Приемащите родители може да пожелаят аборт и да заставят заместващата майка да го направи, независимо от нейните морални убеждения. С предлаганите промени при подписване на договора се изисква съгласие на заместващата сурогатна майка, че всички решения във връзка с запазването на бременността и заченото дете, освен тези засягащи здравословното състояние на заместващата майка, ще се вземат от ползващи се от това заместващи майчинството съпрузи. Трето, концепцията за сурогатното майчинство грубо обезценява репродуктивната дейност, която жените извършат с тялото и душата си, мисли, емоции, отношения и я свежда до механично действие и работа. Четвърто, сурогатството крие сериозни психологически и физиологически здравни рискове. Не е ясно как заместващата майка ще реагира при отнемането на детето й и какви ще бъдат психологическите последствия върху нея и върху детето. Пето, узаконяването на сурогатството ще доведе до жестока физическа експлоатация на жените, особено в по-непривилегированите групи на обществото. Когато сурогатството стане легална професия, ще има огромен натиск върху хиляди жени да издържат семейства си, като дават под наем телата си. Шесто, узаконяването на сурогатството у нас ще доведе до процъфтяване пазара на черно. В предложените промени в Семейния кодекс се предлага заплащане на разумни разноски. Това е твърде общо и неясно. Седмо, нарушават се правата на детето. И детето, и заместваща сурогатна майка са третирани като биологична стока, за която се заплаща. Това потъпква правата на детето като човешко същество, гарантирани от Декларацията за правата на детето, член 6 и член 9. Нарушава се и правото на детето на информираност. То няма да може да узнае коя е майката, която го е родила, а при донорство и своя произход. Осмо. Сурогатството може да доведе до нарушаване правото на детето да има законна майка. Има случаи в Русия, където в акта за раждане е записан само бащата. На 4 август 2010 година съд в Москва постановява, че самостоятелен мъж, който е кандидатствал за сурогатство, използвайки яйцеклетки на донори, може да бъде регистриран като единствен родител на своя син и така той става първия мъж в Русия, който защитава правото си да стане баща чрез съдебна процедура.
Името на сурогатната майка не е вписано в удостоверението за раждане. Бащата е записан като единствен родител. Практиката в Европейския съюз и в други страни по света. Нито една страна в Европейския съюз не позволява комерциална сурогация и жените, които търсят отроба под наем, се насочват на изток, към Украйна, Русия, Грузия и Казахстан и дори по-далече към Индия. В Европейския съюз 12 държави, Австрия, Германия, Швеция, Франция, Унгария, Италия и други, забраняват всякаква форма на сурогация, платена или не. Държавите, предвиждащи силно репродуктивен режим на сурогатството и на сурогатното майчинство и изрична забрана за неговата комерциализация са Холандия, Белгия, Великобритания, Израел, Гърция и някои щати на САЩ. Това са страни, в които решението е взето с основния мотив, че бездетните двойки наистина нямат друг шанс, понеже изоставени за установяване деца на практика няма. Докладвани са случаи за клиники в Индия, където сурогатни майки се държат под ключ през целия период на бременността и са принудени да раждат насила с цезарово сечение. Последното носи двоен до 4 риск за смърт по време на раждане. Българската православна църква приема и болката, и болестта, и уврежданията в контекста на човешкото грехопадение. Същевременно обаче уважава и медицината. И въпреки, че благославя тези морално приемливи опити за възстановяване на здравето, църквата поверява крайния изход при отделния случай на любовта Божия към всеки един човек. В резюме мнението и по въпроса се намира в глава 38 на книгата Премъдрост на Исус, син Сирахов. Синко, в болестта си не пренебрегвай лекарите и лекарствата, а се моли Господа и Той ще изцели. Всичко църквата посреща с търпение, смирение и вяра, като не разглежда изпитанията като нещо отделно от Божията любов, а като поводи за спасение, като възможности за освещаване. Като цяло църквата отбягва да дава определени правила по въпросите на биоетиката и следователно ипотези на асистираната репродукция, като ги оставя отворени, но в същото време им дава насока и очертава техния морален аспект. С други думи, тя дава едно генерално очертание на Божията воля, но оставя възможността всеки сам да я разпознае в живота си. После църквата възприема раждането на всеки човек като неделима част от таинството на брака. Затова и таинството на човешкото начало тя приема, че трябва да се извършва в атмосфера на моногамност, взаимна любов и благословено чрез таинството на брака съвокупление и единение в една плът. Зачатие, което се извършва извън майчиното тяло в лаборатория и по начин различен от съпружеското сливане, разбира се, губи от своя мистичен характер. Пряка последица от инвитрото е създаване на остатъчно количество излишни ембриони. Църквата отхвърля такова понятие, защото не може да приеме, че съществуват излишни хора, съдбата на които дори се определя от някакви трети лица. Всеки човек и следователно всеки ембрион притежава уникалността на личността, свещеността на неповторимия образ Божий и необходимостта от общуването на другите с него. Съвременната технология е голямо Божие благословение към човека, когато тя се използва с разум и почет, но същевременно тя предоставя на човека и възможността да се противопоставя на Божията воля, както тя е изразена в природните му закони. И онова, което Бог желая да даде, човекът може да не приема, а това, за което Бог отказва, човекът да настоява. Всеки нов раждащ се човек идва на този свят не за да разкраси живота на родителите си, не за да добави още към тяхното земно имущество, нито за да бъде тяхна биологична и психологична проекция, а за да бъде Божий човек във вечния живот. Той е дар на любовта и доверието Божие към родителите. Идва първом като Божие утешение, като израз на Божията снизхождаща и всеобемаща любов. После, за да живее в истина, той самият и накрая, за да задоволи сантиментално или социално своите родители. Зигота, ембрион в първи дни, имплантиран ембрион, оформен вече или пък 9-месечен, новородено бебе, малко дете, младеж, зрял индивид, възрастен, човек въобще през всички стадии на развитието си има винаги едната съвършена човешка идентичност. От мига на зачатието ембрионът не е просто някаква оплодена яйцеклетка.
Той е съвършен човек по своята идентичност и постоянното усъвършенстване по отношение на фенотипното си изражение. Предвид факта, че ембрионът е човек и личност в развитие, т.е. неговият живот е зависим и се дължи на волята на други, той е в несъстояние да се съхранява и опазва сам, от което разбираемо възникват и неговите права. Първото от тях е правото му на човешка самоличност. Ембрионът има неотменимото морално право да прояви своята самоличност и да развие личността си. И вместо ние да решаваме какво и кой е той, трябва просто да му дадем възможността това да ни разкрие той самият, да ни покаже, че е човек и да прояви своите физически и душевни особености, които го отличават и които го правят по-различен от останалите. Това негово право трябва да бъде защитавано и от науката, и от цялото общество. Второто негово право е правото му на живот. Естественият ход в развитието на ембриона е такъв, какъвто е и във всеки човек. Ние трябва да признаем правото му на живот. Трябва да го защитаваме и да го опазваме. Ембрионът трябва да достигне състоянието на автономен живот при най-добрите възможни условия. Само че целта, за която се опазва съществуването му, трябва винаги да бъде единствено опазването на живота и в никакъв случай не трябва да бъде повод за експерименти. Остатъчно количество ембриони или престой в замразителни камери, замразени ембриони. Фактът, че за развитието на хиляди ембриони топлата майчина отроба е заменена със следената обстановка на фризера, а потенцията им за живот с перспективата на експеримента и смъртта съставлява унижаване на човешката стойност и погазване на правото му на живот. Третото право на ембриона е правото му на вечност. Ембрионът носи перспективата на безсмъртието. От мига на зачатието си той е предопределен да премине в вечния живот. В това се изразява правото на Бога да преповтаря своя образ във всеки един човек. Самият факт, че оплождането се извършва извън майчиното тяло и то при отсъствието на родителите, предразполага към неограничен избор на всякакви неестествени и морално съмнителни оплождания, които се съпровождат от сериозни проблеми. А моралът в България съвсем не е на висота, защото в училищата няма вероучение. В заключение бихме желали да кажем по въпроса за сурогатното майчинство, както и по отношение на начините на използване на репродуктивните технологии, трябва да бъде ясно, че когато исканията на възрастните да използват тези технологии са в конфликт с най-добрия интерес на децата, тогава най-добрият интерес на децата трябва да бъде поставен на първо място. Във връзка с това, което казахме, призоваваме народните представители да гласуват в полза на децата, които са бъдещето на нацията, и срещу узаконяването на този богомерски закон за сурогатството в България. А всички ние, като граждани на тази страна, да не забравяме, че каквото посеем сега, ще трябва да го жънем в близко бъдеще. Днес сме ви приготвили нашите спомени. Нещата, които ние преживяхме преди много години, тогава, когато времето беше много различно и когато започваха промените. Как ние, двамата братя, станахме свещеници, а преди това как започнахме да учим, как попреди това и приехме православната вяра. Кога беше това? Доста отдавна, но като че ли беше вчера, защото поне по мои представи за времето и за това, което тогава се случи, наистина беше нещо невероятно уникално, защото ние самите двамата не сме възпитани така в православната вяра. Да, аз така си мислих, ама се сещам, че малко по-късно разбрах и си спомнихме, че една от нашите баби, като малки, ни е казвала много неща за вярата. И другата баба, не само едната, но и двете дори. Имаше дори спор от моя страна, си спомням, с едната, което тогава разбрах. Сега осъзнавам, че е била права. Но
неведоми са пътища Божии и Божия промисъл за спасението на всеки един човек е уникална и съвсем различна. Всички, може би всеки един от нас и предполагам, че и вие, уважаеми зрители, сте така били духовни търсачи, поне ние бяхме духовни търсачи, може би някои от вас са в момента, но когато ние бяхме, когато и аз бях конкретно за себе си говоря в това време, времето на промените, 89-та година, 90-та година, преди това не се говореше въобще за духовното, а тогава като че ли нещо се отприщи и започна да се говори за разни странни неща. То си беше забранено и за това. Да, но... Имаше натиск, притискане. Медии, радио, телевизия, макар и много от нещата, които тогава показваха да нямаха здрава духовна основа. Да. Да речем, се спомням Кашпировски, спомням се предаванията по радиото, там имаше едни полутъргайсти, нали, такива духове. Чуна се явяваше и ликуваше и тя. Имаше едно кики и така нататък. Аз с интерес тогава, не знаеки, разбира се, съм слушал всички тези предавания и съм гледал. Но така Бог, както казах, има план за всеки един човек, така и за мен съответно. Все в повече се убеждавах, че съществува духовен свят, че живота не се спира само до раждането, смъртта и до там да свършва. Убеждавах се, че съществува и живот и след смъртта. Това ми убеждение се затвърждаваше, но все пак не стигах до това, че Бог съществува, че го има. И така стана, че един човек, който ме запозна с покойния браницки епископ Герасим, ми даде да прочета една книга. Книгата, която така отвори моите духовни очи и отвори вярата ми в Бога. Книгата се казва "Нашата вяра". Нашата вяра е книга, която преразказва Стария и Новия Завет. Така много добре, много обяснително, много достъпно. И когато започнах да чета за сътворението на света, за това как Бог създава света в 6 периода, 6 дни, тогава знанията, които имах по физика, по природа, знание въобще за цялата природа, убедих се, че всъщност този, който е създал света, е конкретна личност и това е Бог. Няма да забравя момента, мига, когато гледах страниците на тази книга, имах чувство, че умът ми, главата ми беше изпразнена от всяко съдържание и не знам в колко време така съм гледал, без въобще да мисля и да осъзнавам каквото и да било в тези страници. И когато се осъзнах, казах, има Бог. И това всъщност беше началото на това, което съм в момента. Да науча повече за Него, а вече по-късно да даде и вътрешен порив и да му служа. Това така накратко е... Моята история е малко по-различна, не толкова мистична. Аз тогава, по това време, по същото долу-горе, вече учих в Софийския университет химия и физика. И тогава имахме като предмет, изучавахме философия на науката. Един млад асистент тогава, сега професор, Пламен Макариев, той водеше този предмет и говорихме за абсолюта, за безкрайността, безграничността. Интересното е, че много математици и хора на науката стигат до Бога преди да са стигнали до вероучението. Защото когато си представиш една такава дефинирана необятност, ти няма начин да си добър математик без да си запознат до някъде, така, да си погледнал към абсолюта. Затова и той като почна да говори за точно философия на науката, за произхода на нещата в научна гледна точка, нямаше как да се стигне до друго, освен до съществуването на Бога. Така че аз стигах до Бога не чрез вярата, а чрез невъзможността да приема нещо друго. Има една такава теза, доказване на нещо чрез допускане на противното. Нямаше начин да няма Бог. Така че това беше пък моя път. И оттам нататък какво почнахме да правим? Аз получих едно съобщение от родителите, че моят брат нещо има проблем. И понеже тогава беше време на началото на свободата, евентуално, както го вярвахме всички, те казаха, брат иска да става монах. И така притеснение силно. Аз обаче
за притеснен не бях. По-скоро човека си има своя воля, има свое желание. Уважавах и до сега уважавам свободната воля на всеки. Рекох си пък, ще дойда да помагам, обаче какво да помогна? Първо, да няма напрежение. Второ, ако той наистина е решил това, защо не го направи? И така и на мене ми се наложи, за разлика от тебе, да науча да изчета като за изпит символ на вярата и православния катехизис. Даже отгоре на всичко и почетох и църковните слова на Ава Доротея. И това беше в порядъка на 2 дни. За да може после да дойда да поговорим. Да, аз тези неща, между другото, съм ги забравял, но радвам се, че така. Да, и тогава какво стана? Прибрахме в Сливен дойдох и започнахме диспута пред наблюдателното тяло. Да. И тогава стигнахме до заключение, че трябва и да се понаучим малко за вярата. Ти после влезе в семинарията. Така е. Едно Божия промисъл реши да не поемам по този път, за който говорихме. Точно Божия промисъл, защото тогава какво бяхме? Решихме да оставим Божия Божите ръце, да оставим Божите ръце, докато завърши семинарията, ако случайно не се. Както има една сентенция, човек предполага, Бог разполага. Да. Ние предполагаме за много неща, но Бог е този, който разполага с всичко. Така е и хубаво, и както в Отче наш молитва се казва, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, така и когато нещо ни се случи, нещо, което ни насочва в посока правилна, разбира се, в живота, да я поемем. Така стана. И така стана, че ти пръв повярва, пръв пое пътя. Аз продължих да уча химия и физика. Между другото, мистиката при мен така винаги в вярата на Бога е била водеща, защото няма да забравя, не знам, имаше такъв момент, не знам доколко и ти си го спомняш, когато аз повярвах така в Бога, че не той съществува, съответно търсех, ходех на църква и така нататък. Няма да забравя, че преди да повярваш ти, вечер преди да си лягаме, някакси се има така, какво правиш вярващия, имаш така от твоя страна някакви такива шеги. Така беше първата вечер, втора, а на третата вечер ми стана много странно, защото ти нищо не спомена, нищо не каза. И аз много зачудеш, защото очаквах, нали, нещо да ми кажеш така, да ме подиграваш, но това не се случи. Не знам. Ние се подиграхме за всичко тогава, така че то си беше в кръга на... Но нещо стана. И аз не знам какво е до ден днешен. Може би ти ще обясниш. Не, аз просто видях, че не отвръщаш на репликите, а пък ние помня, че тогава се дразнихме за какво ли не. Отвършах кротко. Да, не помня, аз вече не го помня този момент, преди 100 години беше. Може би това ти направи впечатление. Да, по-скоро ето този момент пък аз не помня. И много удобно, нали? Да, така. Да. Слава на Бога за всичко, защото Той така премъдро устройва живота ни, че да познаем истината и познаем Бога. Да, един го познава чрез мистиката, други го познава чрез науката, тръгнал там нататък. Както каза ти апостол Тома, нали, той благодарение на опитността попипал ребрата, нали, за да се убеди, че Христос е възкръснал. На мен не ми трябваше да пипам ребрата на Христос. В крайна сметка аз чрез експериментално, чрез естествените науки тръгнах. Да. Но оттам нататък вече си беше богословието, защото и решението по-нататък беше такова. А ти защо стана свещеник? В един момент се появи вътрешен порив, такъв да служа на Бога и то, нали, да правя нещо повече. Но и това мое служение да го принесе и за полза на другите хора. И затова така се появи в мене желание, сподели го на нашия духовен отец епископ Герасим и така стана, че ръкоположиха за дякон, последствие и за свещеник. Така, вътрешният порив беше много силен, нека си не може да го спра. Нали, казва, че свещенство се дава, нали, но трябва да го поискаш. И аз го поисках така съвсем искрено, защото в него време знаех, че имаше много възможности и варианти човек да занимава с нещо, което е много доходно, да изкарва пари. Да. Но имахме такива планове. Имахме такива планове за това, но плановете се промениха. Да. Всъщност станахме Божии служители. А при тебе как се така реши? При мен се случи, един конкретен случай имаш. Бяхме там на спирката на 9-4 пред химическия факултет на Софийския университет, до семинарията. И с Пламен Макариев и един наш колега, който беше сектант, който беше неопедесятник, постоянно държеше Библията в ръка, размяткаше, постоянно ни говори Словото Божие, когато трябва и когато не трябва.
изпълнявайки думите на Господа, нали, уж. И тогава Пламен Макаров го прие като авторитет в връзка с Свещеното писание. Стоим се така на спирката и той го пита: добре, какво казва Библията за многото раси, култури, за такива хората, както са? Вещият в словото, нали, в кавички, мятайки Библията пред себе си, казва: нищо не казва Свещеното писание. А пък аз тогава бях прочел вече нашата вяра и катехизиса, нали, в твоя чест. Нали? И имах представа за Свещеното писание. И много бях се досвал, той като каза това. Аз очаквах от него да каже адекватен отговор, да отговори, че при Вавилонското стълпотворение, когато са решили да правят кула, там се казва Свещеното писание, имаше, вика, един народ и един език. И те решили да се изфукат пред Бога, построят кулата. И аз тогава много се досах, казах му на този нали, сектант: ти бе, вместо да мяткаш тая Библия напред и назад, да ми я прочети. Обясних на Пламен Макарев тогава, нали, как стоят нещата, той беше съгласен с тази концепция. И тогава реших категорично, че аз няма да се предотам, не само, че ще запиша богословие, но и ще се старая, такива като онзи, да не лъжат хората, да не ги мамят и да не изопачават Свещеното писание. Така че аз, както се каза в Свещеното писание, ревността по Бога ме пояде. Тогава толкова се бях разгневил на това. Той е застанал на входната врата, той казва: аз съм християнин, той казва: аз съм Божий угодник, а не знае Свещеното писание. Има там 20 цитата, които ги научил наизуст, които отдавна вече не са полезни. И това ме накара мен. Оттам нататък, като стана свещеник, какво разбра? Всъщност... Като станах свещеник, поне за мен, не знам, може би при много отци и така, защото след като станах и осъзнах каква е тежестта и отговорността на свещеното служение, просто така меко казано се ужасих. Но след като съм поел това бреме и след като съм се захванал за това, знам, че не мога и нямам право да се отказвам. Това е грях пред Бога, с Божията помощ и благодат. Както по време на ръкоположението там се казва, че Божествената благодат е тази, която възпълва и която лекува немощите. Затова и аз се моля Богу да възпълва в мене това, което липсва, и да лекува моите душевни и телесни. Същия ужас изпитах и аз. Да. Само че на тайничко в моята стая. Да, разбира се, той и в един момент осъзнаваш как, нали, си се захванал с нещо, което е толкова огромно, толкова безкрайно и толкова отговорно, а и не само това. Ти заставаш, твой работодател не е някой си там. Ти си застанал пред Бога и си служиш на Него, нямаш работодател. Той ти е баща, той ти е господар, но ти си вече човека, който трябва да показваш пътя на останалите. И да внимаваш в делата си, защото те гледат под микроскоп. Така е. Както казват, живота на свещеника е Евангелие за народа. За съжаление, аз поне по-настоящем не мога да оправдая тези думи. Стрема се, опитваме се, но с Божията воля да се надяваме. Да се надявам, че ще успея в това. Не знам какво, много неща могат да се кажат, но мисля да не занимаваме повече нашите уважаеми зрители с това, което е било. Надявам се, че им било интересно. Вас да е било по-добре при вас, не с такива лутани търсения, както при нас евентуално бяха нещата. Но въпросът е лутани търсения, за да стигне до правилното място. Нека Господ на всеки да дарува това. Едни казва Господ приема в първия час, други ги приема в третия, други в деветия. Важното е до 12-я, до 11-я час. Който повярва и се кръсти, ще получи спасение. А който не повярва, ще бъде осъден. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I'm Father Anastasios Hudson. Аз съм отец Атанасий Хъдсън от Релейт, Северна Каролина и служа в няколко православни мисии в Северна Каролина и Вирджиния. Историята, която ще ви разкажа, е как станах православен свещеник и как започнах да служа на тези мисии, но на първо място, как станах православен християнин. Израснал съм в малък град в Охайо. В този малък град живееше моето семейство, което имаше идеален живот като обикновени американци, със своите социални отношения и църковен живот. Всички бяхме членове на лутеранската църква и всяка неделя ходихме в църквата с цялото си семейство и помагахме там. След време се преместихме в Северна Вирджиния, когато бях на 11 години.
Там срещнах хора от различни краища на света, които бяха дошли да живеят там. Това мене много ме радваше, защото виждах различните техни култури и начин на живот. Имаше много хора, които бяха различни от мен, като култура, бит и вяра. Там семейството ми продължи да посещава лутеранската църква, която се намираше във Вирджиния. В един неочакван за мен момент обаче родителите ми се разведоха и това имаше негативен ефект върху мене. В мен започнаха да нахлуват множество различни въпроси, които ме доведоха до тъга, която освен това ме накара обаче да погледна дълбоко в себе си, в какво всъщност аз вярвам. Тогава бях тинейджър и повечето деца на тази възраст обикновено са заети с общуването с останалите свои връстници и игри. Аз, разбира се, не се различавах от тях, правих всички тези неща, но в мен имаше също и голямо желание да чета. През това време изчетох голямо количество книги. Това беше преди времето на интернет. Той не беше толкова популярен. Говорих с много мои приятели за различните видове вярвания, философски системи и история на религията. Като тинейджър, през това време аз се интересувах и от такива неща като New Age течението и култовия начин на вярване. Никога обаче не спрях да вярвам в Христа и никога не спрях да се мисля за лутеранин. Само се опитвах да добавя нещата, които приемах от New Age течението, към моето вярване. Разбира се, ако споделях това с моя пастор от лутеранската църква, той вероятно щеше да ме преследва заради тези мои убеждения, но аз не му споделих нищо по въпроса, понеже нямах близки връзки с него. Това, което започнах тогава да отбелязваме, че ние говорихме много неща в лутеранското училище, които е правил Исус, които са правили апостолите. Говорихме за Новия, за Стария Завет, но въобще не споменавахме какво е станало след това. За мен стана много интересно какво всъщност се е случило между първи век и сега. Започнах да изследвам тези неща. Имаше много вярвания, които лутераните не приемаха, особено от вярванията на католическата църква, но които бяха залегнали в учението на католиците, като например отношението към Ста Богородица. Аз за тези неща се осведомих много по-нататък, но резултатът от моите търсения ми продължи с четенето на много католическа литература. Имах няколко приятели испанци, които предизвикаха моята вяра, но по не по-агресивен начин. Те ме питаха в какво аз вярвам и как мога да защита своето вярване. Тогава аз започнах четене на католически книги. Бях на възраст около 18 години. По време на четенето бях притеснен от много неща, които правеше католическата църква. Макар че като търсих, попаднах на католическа църква от източен обряд. Имахме православна църква около нас, но аз бях чел, че след разделението с римския епископ, православна църква е запазила цялата своя вяра и традиция непроменена. Въпреки това, аз 6 години четох, мислих и учих преди да приема православната вяра. Това, което всъщност стана е, че в един момент аз, още преди да се кръстя, реших да постъпя в семинария и да завърша висше образование. В тази семинария приемаха неправославни ученици да учат богословие и да завършват там, с надеждата, че в един момент те ще започнат да преподават. Въпреки че в това училище приемаха да обучават православни свещеници. Аз тогава нямах намерение да стана свещеник. След няколко месеца в семинарията осъзнах, че истинската църква е православната. Всички неща, които прочетох и разбрах, видях, че са подкрепени с доказателства. Някои от свидетелствата на католическата църква срещу изтока и отците на изтока, аз видях, че нямат достатъчно аргументация, а някои от тях са неверни. Епископите в църквата по учението на Исус Христос трябва да са еднакви, като чест и достоинство, и няма епископ, който да има по-висша юрисдикция, освен административна такава. За стотици години учението на католиците се променя
и се въвеждат различни нови учения, като екс-катедра, например. Бях прочел много католически книги и ми беше трудно да отхвърля учението на католическата вяра, но виждах големите проблеми, които създава това учение. По-късно видях проблеми и в доктрината на екуменизма и приемането на новия стил. Затова няколко месеца по-късно, след като разговарях със своята съпруга, ние се преместихме в Каролина и решихме да се присъединим към православната църква. Бях кръстен в Ню Йорк, а по-късно ме ръкоположиха и за свещеник. Това е в кратки линии как аз станах православен християнин. Исках да ви разкажа как тръгнах от точка А до точка Б, как от момче в Охайо станах православен свещеник. Това е голяма радост, голямо благословение и се моля всеки да получи това благословение да срещне православната вяра. Уважаеми зрители, приключваме това предаване. Позицията на православната църква все по-често ще среща нашия живот и до някъде и в наше лице. Радваме се, че бяхме с вас. Бъдете здрави, нека Господ да дарува взаимно щастие и небесно спасение. Амин. Blagoslovena ti v ženách i blagosloven plod čreva tvojego, jako spasa